Здравейте! Това е Minecraft Pocket Edition 1.1. Обърках се, вижте, ето, ще си видите коя версия, ама аз ще ви кажа 11.1. Сега ще направим един Creative World. Ще ви покажа един такос. Кажете го. Готин сид. Ако не знаете сид за село, то е... Така. Това е сид за село, между другото. Ражда ви ето тук. Точно ето тук. Опси, това е на survival, извинете. Чакайте. Не можеш да го върнеш. Ако си го грабирал. Грабирал си го? Тъйче. Така е по-добре. Да ви покажа общо всето какво е. Ако не го знаете, тук са малко по-различни нещата. Може да забелязвате нови пътеки. Тази игра има много време. Просто не знаех за снимането. Иначе много може да снимам. Ти сам да има хора, да, защото ако няма хора, ще ми снимаш. Аз го правя между другото за удоволствие, не за... Вижте си за какво. Значи, има и по-различни неща по някой път, но тъй, че този път. Може ли да вляза? Защо? Запознах с баща ми. Искам да видя твой. Да го отложим. Защо не се? Искам да видиш. Ето това. Ето. Не заслужавам ли целувка? Без никакво обвързане, забрави ли? Как бих могъл? Ще се видим утре. Между приложението може да го видите ето тук. Едно. Значи ще го прочитам. Рота... нещо такова. Един мой приятел Калян, той се казва по-точно знака България КБ. Проверете го в YouTube. Знака България КБ. Като е готино, бъдето е готино, защото майка ми е с Б, а за другото не е готино, накарате, това е. Обаче, може да построим нещо, но не в този свят. Значи, което виждате това тук, е в той тухлата тая. Тя бе камъните. Второто нещо, което виждате, ето. Това е, няма много нови неща, т.е. няма нищо ново, освен ето този блок. Този блок. Може да има и нещо ново, но друго, което аз не съм забелязал. Но сега гледайте, ето и слънце, тази риба е нова, тази... Не, всъщност, ето тази не е нова, тази е нова, тази не е, тази е нова. Кое още е ново? Ново е... Ново... Няма ново. Да? Да, няма ново, тъй че... Мога да ви покажа какво ново има. Новото е, че тук има инструменти. Снежни топки. Инструментите ги виждате, всякакви са там. Яйце. Едно яйце ново е това. Това не знам дали е ново, сега ще проверям. Чакайте. Опси. Това са отровни паяци. Има отровен паяк вече. И другото е... Опси. Щастие и къспет. А другото е... чакайте. Магнум купове, защо не става, бе? Магнум купчета. Ай, стига, бе. Слаймовете си ги има отдавна. Добре, това е общо взето всичко. Ай, слагам още паяци, защото това се го нерви.
Значи, това е тук. Майнкрафт, като виждам. И така. Вижте колко паеци. Това село просто ми хареса. Искам да го направя цялото паеци. Това ще ви покажа отгоре. Ще го направя отровни паеци. На всеки е... Така, не се знам, че не говорих просто за... Абе... Да, мисля, че това май беше на вода. И това е ново. И ще ви го покажа във водата. Ето тук. И може би се сещате какво е. Сепия. Аз си играл давно, пак получавам. Значи... Слагам сепи просто така да ви показвам. Не защото ще го правя някакъв свят готов. За да има нещо интересно в него. Сепи просто да ви покажа. Щях да правя нещо интересно. Да се спускаме. Ако искаш, спи. Не знам. Сега да видим малко пажина, ако имаме. Пажина ще го направим някакво. Ние старите, най-старите. Охвайте пажинка. За да бе отлично. Зацепи тъпото приложение, какво гадно е това приложение.
не си ми толкова полезни от мен. Те могат да си довършат. И сега това е ужасът на това село. Сега да сложим един пешеснал бърз. Да, и вижте кое е ново също. Избрах да го покажа. Ето това. Ето го има, мисля, че си го имаше и преди. Обаче яйцето май, че го нямаше. Ще го направим страшно това. И да, това е епизод. Така ще го завършим с ужасът. И това е. Така. Дано да сте доволни.